Знаете ли, че в малкия град Котел са родени над 120 будители, революционери и писатели, повече отколкото във всеки друг град в България? Добре дошли в Котел, вълшебна котловина в сърцето на източна Стара планина, където историята и природата живеят в хармония. Името му буквално означава котел, казан, защото природата го обгръща като люлка. Тук ще откриете пантеона на Георги Раковски, величествен храм на свободата, изграден на мястото на родният му дом. Центърът е неговият мраморен саркофаг, а стените пазят думите «Свобода» или «Смърт». Само на няколко крачки е музеят на котлинските възрожденци, който разказва за пробуждането на народа, за училищата, книжовниците и героите, родени тук. А в Природонаучния музей ви очакват над 30 000 експоната, от редки растения и животни до древни вкаменелости. Едно от най-богатите съкровища на българската природа. Котел е място, където миналото вдъхновява бъдещето, а всяка уличка разказва история. Ние обиколихме 100 национални туристически обекта на България и създадохме поредицата България 100+, с която ви каним да опознаем, обикнем и опазим България. Защото Котел е град, който заслужава да пазим и помним заради хората, духа и знанието, които е родил. И както пчелите пазят природата, нека и ние опазим България.